Здравейте, приятели! Аз съм Нели. Започвам веднага. Днес ще се приготвим една бъркана содена питка. Бърза, лесна и много вкусна. Започваме като пред мен има кисело мляко. Ще се сложим една чайна лъжичка без връх, сода. Разбъркваме и ще прибавим също една чайна лъжичка сол. Прибавяме 3 супени лъжици вода и 3 супени лъжици олио. Разбъркваме. И започваме да прибавяме по-малко брашно. Отново брашно. Ще продължим с ръка. Просто става меко тесто. Ще сложа на плота съвсем леко да оформим тестото. Оформяме просто на топче, ето по този начин. Вземаме си щепика в тази форма, ще я подмажа с малко олио. Ще поръса с брашно. Ето така. Вземаме си тестото и го слагаме вътре. След това разтиламе с ръце. Горе-долу, за да се получи равномерно. Ще натисне малко с виличка. Просто ще я поукрасим. След това ще поръсе с малко сусам. Включила съм фурната да загрява и слагаме да се пече. Ето нашата малка питка е готова. Много добре се изпекла. Мекичка. Много е топло още. Какво ще направи? Ще си я поръса леко с вода и ще я покрия за 10 минутки. Ето така. И ето е нашата малка и вкусна питка. Мекичка, много добре изпечена.
мекичка и много вкусна содена питка, която може да си приготвите за всеки повод. Това е един вариант за коледните празници. Ще си я разчупим, още е много топла. Вижте. Много добре изпечена. Мекичка. Много вкусна содена питка. С малко сиренце. Как ще си я хапнем след малко? Това е, приятели. Надявам се да ви хареса. Просто я опитайте. Наистина е много вкусна. Пишете ми в коментар дали ви е харесала. Вижте, много добре изпечена. Ще се радвам, ако се абонирате за моя канал и ако ме последвате в социалните мрежи. Благодаря ви предварително. Желая ви весели празници, които настъпват. Бъдете живи и здрави и до следващата ми рецепта. Чао, чао!